Обръщах внимание на всеки детайл. Запомних всяко твое докосване. И когато бях лед, пак се разтапях, за да ти дам нежност. И когато ме болеше, пак не усетих моя гняв. Бях добра, когато ми беше най-зле. Бях разбрана, когато имах нужда от разбиране. Давах всичко, докато имах нужда да получа. Давах всичко, докато ти нямаше какво да дадеш. И сега, ако от огън се превърна във вода, ще дойдеш ли? Водата може да е бурна. Ще я успокоиш ли? А ако остана огън, ако не те стопля, направо те подпаля, ще оцелееш ли след мен? Помни, че аз минах през всичко това с теб и още не съм си тръгнала. Добре, че това е в миналото и вече съм си тръгнала. И съм цяла. И съм себе си. И съм тук. И съм щастлива. И така, радвам се, че вече не съм част от това. Ако се припозна, страницата ми е точно за теб. Целувки! Чао!